Добро и прекрасно, нека да бъде утрото за всички нас, прекрасни хора. Много ми е приятно, че нашата група става все по-голяма, защото аз наистина си давам сметка къде живеем. Знам колко е хората се обединяват по-скоро по негативни принципи, по-скоро когато е движиш някакъв вид скандал или когато има някакъв вид клюкина, жълтина или някакъв вид омраза към нещо или някого, някакъв вид хейт. Това, че към групата ни се присъединяват все повече хора, на мен лично ми дава огромна надежда, че все повече хора търсят път към светлината, търсят път към така добрата част вътре в себе си и, разбира се, лека по лека, малко по малко започват да шлифоват другата част в себе си, защото нашата група не е група на някакви изкуствено усмихнати и положителни хора, а по-скоро хора, които малко по малко развиват вътрешния си свят, вътрешната си сетивност, вътрешната си нагласа към света и по този начин, използвайки законите, които управляват Вселената, ние наистина правим живота си все по-хубав. Аз знам, че го усещаш. Знам, че когато прилагаш нещата, за които си говорим всеки ден, усещаш как живота ти тотално започва да се променя. А това няма как да не се случи, когато ти самия започнеш да се промениш отвътре. Когато поемеш отговорността за процесите, за нещата, които изживяваш, тогава и живота започва да ти откликва с голямата промяна. Винаги нещата тръгват отвътре навън. Така че искам да благодаря на всеки един от вас за това, че сте търсачи на светлото, на доброто, на положителното, и в хората, и в себе си, и в света. Да, много е лесно там, където тече отрова, да като мухи на мед, всъщност не е точно мед, започват да накацват много хора, които изливат някакви отровни неща от себе си и това много пъти обединява хората. Много пъти хейта и отровата събира хората. Много пъти хората се събират под влияние на някакъв вид скандал, защото им е интересно да гледат нещо, което така е различно, нахално, скандално. Или пък жълтините, клюките. В България очевидно има и други хора. Хора с други нужди, хора с различни потребности. И за мен това е най-големия и най-върховния и най-прекрасният знак, че нещата отиват на все по-добре, с малки крачки. Защото, както е казал един велик певец Майкъл Джаксън, когато искаш да промениш света, просто промени човека в огледалото. Ето това е, което всъщност се опитваме да правим ние и го правим през добрата новина, през положителното, през мекотата, през тази финна деликатност. И на всичкото отгоре обхващаме всички пластове на своето същество. Физическото тяло, менталното тяло, емоционалното тяло, енергийното тяло, боравим с всички тях паралелно. В момента се намираме в един 3-дневен цикъл, в който сме на леко разтоварващ режим, само на зеленчукови фрещчета сме. В същото време осъзнахме колко е важно и колко е ключов момента, когато детоксикираме организма си, да можем да настроим своите мисли, защото медитираме с медитацията как да се храним и да постигнем идеалното тяло и тегло. И в същото време осъзнахме колко силна е връзката на всеки един от нас с неговото обиталище, с неговия дом. И колко е важно енергийното тяло на дома също да бъде така подвластно на чистотата и светлината, защото то така или иначе ни влияе. Тази техника, която ви дадох вчера за енергийно пречистване на дома, може също така да се прилага за офиса, за всяко място, където прекарваш повече време, всяко място, където обитаваш. Когато ти влизаш там, когато в това място присъстват различни хора, всеки един от тях със своята енергия, тогава наистина едно такова място има нужда от енергийно прочистване.
И наистина, вчера в студиото ни в София имахме практики, говорихме си за това с хората, че в момента, в който изхвърлиш някакви неща от дома си или ги подариш, или просто ги махнеш, веднага усещаш тази лекота. Вярвам, че тази сутрин сте изхвърлили солта и сте си казали онези думички, за които говорихме вчера, и вече започваш да усещаш ефекта от всички тези практики, които работят паралелно. Не забравяй, че започнахме преди няколко седмици с прошката, един много мощен детокс, който направихме на ума и емоциите, и сега вече е време и за останалите аспекти, които вярвам, че ти усещаш все повече, така че нещата вървят и се случват в много положителна и лека посока. Много беше важно да не започваме на богоявление, а на следващия ден, както ви бях казала. Всяко нещо, което казвам тук, всяка практика, която споделям, тя наистина има своето място, така че нищо случайно няма от това, което се случва тук. Още малко светлина искам да привнеса към тези неща, които правим в момента, относно този олекотен режим на зеленчукови фрешове. Няма да повтарям нещата, които казах пък в по-предното лайфче, когато коментирахме тях, но това, което искам да добавя, защото смятам, че е много важно. Защо сме на този режим? Защото зеленчуковите фрешове, когато влизат в организма ни, те почти не изискват енергия от тялото, за да може да бъдат обработени. Когато се храним нормално, когато различни неща консумираме, особено когато хапваме малко повече, когато леко преяждаме, макар че понякога леко е много мекотенна фраза, тогава какво се случва? Много често след като си хапнем, ние по-скоро ще се усетим уморени, отколкото пълни с енергия, защото организма започва да изпраща енергия към областта на стомаха, потоци от кръв, които да започнат да обработват тази храна. Тоест, за обработването на храната се изисква някакъв вид енергия. Затова и когато вечер хапваш малко повече от обичайното, е възможно сутрин да се събуждаш малко по-уморен, малко по-вял, защото ти си принудил организма ти през нощта да изразходва енергия, за да храносмила. Тази пък тема засегнахме в едно по-предишно лайфче, ако си спомняш, където засегнахме различните аспекти на това, защо се събуждаме уморени, дори когато сме спали нормално количество сън. Тоест, връщам се на основната ми тема. Този олекотен режим, в който сме само на зеленчукови фрешчета, той не отнема енергия от организма, за да храносмила. Затова той позволява на клетките и на тялото да се детоксикира по един много мек, много елегантен и много нежен начин. Разбира се, много е важно да съобразиш това с твоето тяло, с твоята специфика. Аз не мога да познавам тялото на всеки един човек, каква е здравословното му състояние, какво е спецификата на състояние на стомаха и така нататък. Това е нещо, което трябва да прецениш много внимателно за себе си. Но онова, което е важно, можеш да добавиш към този 3-дневен режим и после още 3 дни за захранване. След малко ще поговорим и за захранването, защото смятам, че то е много важно. Можеш да добавиш към него и билкови чайчета. Може дори да добавиш лъжичка мед в билковия чай, защото и билковия чай, и меда са също такива хранителни продукти, ако въобще може да се нарече хранителен продукт, макар че меда е, които не изискват енергия от организма, за да се усвоят и да се обработят. Така че можеш да добавиш към твоя много приятен режим на детокс, билкови чайчета, може да добавиш и мед в чайчето, ако ти е вкусно така. Можеш дори да хапваш половин лъжичка мед, ако ти се яде нещо сладко. Защото меда е изключително органичен продукт. Той е създаден във фабриката на пчелите. В България, колкото и да си мислим, че нещата са замърсени, все още имаме прекрасни плодове, зеленчуци, мед може да се намери възхитителен. Така че меда, ако имаш
купнеш, ако тялото ти има нужда от нещо сладко, можеш да хапнеш малко мед, това също е окей. Беше много важно да го допълня. Билковите чайчета, прекрасно. Копривата, която ние по принцип пием в този сезон, прекрасно. Това са неща, които подпомагат този очистителен процес. И отново да напомня. Спокойно изпивай повечко вода. Не си мисли, че с тези фрещчета, с които вливаш в тялото си, това е достатъчно като течност, която да приемаш. Защото когато тялото влезе в този режим на детокс, то има нужда от вода, която да започне да извежда навън тези неща, които са отработени, които има нужда да напуснат тялото ни. Имаше един въпрос, даже няколко пъти беше зададен, колко фреш точно трябва да изпиваме, когато сме в такъв режим. Това трябва да усетиш сам. Зависи от килограмите, зависи от това в какъв етап от живота си се намираш, зависи от това какъв е бил хранителният ти режим преди това. Няма ограничение, разбира се, но е много важно, освен да пиеш фреш, да пиеш вода, между всяка чаша фреш, между чашите фрешове, които изпиваш, непременно трябва да изпиваш чаша, чаша и половина вода. Много е важен този режим и тази смяна на фреш с вода и билков чай, съответно, ако това е нещо, което ти е приятно. Така че, може би 2 литра, може да изпиваш дори 3 литра, може да изпиваш литър и половина, в зависимост от това как се чувстваш, какви са твоите потребности. Това ще определиш сам, но по принцип няма кой знае какво ограничение. Така или иначе тялото, когато вливаме толкова много течности в него, ние наистина го вкарваме в един съвсем различен режим на обмяна на веществата. Затова и практиките, които правим тези дни в студията ни, те са свързани с облекчаване на работата на бъбреците, защото в момента бъбреците вършат прекрасна работа по детоксикиране и освобождаване на тялото от ненужните неща. Така че, наистина този режим е прекрасен и ако ти си го усетил, ако ти си решил да влезеш в него, съм абсолютно уверена, че в комбинация с всички останали неща, които правим заедно, защото заедно е много по-приятно, нали? Знам, че усещаш огромната полза за себе си. Отново искам да кажа, не чакай. Не чакай тялото ти да те принуди да започнеш да се грижи за себе си. Тези малки превенции, които ти препоръчвам, те са много щадящи и за стомаха. Това не са онези диети, в които хората стоят гладни, отделят се стомашни сокове, обаче вътре няма храна, която да бъде обработена и започва да се случват разни неприятни стомашни проблеми. Този режим е изключително щадящ за тялото. Разбира се, ти си човека, който е важно да се съобрази с твоето здравословно състояние, с твоето моментно състояние, етапа от живота, на който се намираш и така нататък. Сега, какви точно зеленчуци да използваме? Това е въпрос на вкус. Много важно е, когато се приготвяме фрешчетата, те наистина да бъдат такива, които ни харесват. Аз лично обожавам спанак, обожавам да си изцеждам магданоз, обожавам тиквичка, прясната тиквичка, прясно изцедената тиквичка, тя е невероятно вкусна. Между другото, много малко хора знаят, че тиквичката е изключително полезна да се консумира сурова. И изключително вкусна. Ако си спомняш, може би си виждал някъде от нея, правят едни прекрасни тиквени спагети, които наистина са феноменални. Тиквичката е прекрасна, за да може да бъде изцедена на фрешче. Можеш да си добавиш джинджифил, можеш да слагаш краставичка. Зелената ябълка е нещо, което, ако искаш точно този тип свежест, би могъл да я добавиш към зеленчуковите фрешове. Това е нещо, което е окей. Както казах, краставицата е прекрасна. Има един невероятен продукт, който се нарича кейл. Кейла е изключително полезен. Той е зеленолистно, което също е прекрасно за всякакви фрешчета. Вчера ти споменах за репичката. Аз ги обожавам репичките във фреша, защото репичката е, тя има много близка до джинджифила и енергийна вибрация и чисто антибактериален ефект, който има джинджифила, го има и при репичката. Не случайно великденската салата
Тя е най-вкусна с репички, разбира се. Може би не си се сещал, но репичката, когато я изцедиш в реща, тя става наистина нещо феноменално. Морковите, които в момента са прекрасни, всякакви кореноплодни, като червено цвекло, като има едни голи, не знам въобще дали ти е познато това нещо, то прилича на картоф и е страшно вкусно. Моят татко преди години ме научи да ги хапвам и те са много, много полезни. Те са кореноплодни, приличат на картоф, трябва да се обелят, потърси голия. Тя е много вкусна и за хапване, много вкусна е и да я сложиш и да си я изцедиш също. Има прекрасни неща. Просто трябва да отидеш на някое пазарче или в някой хубав магазин. Гледай да бъдат такива сезонни продукти, които в момента излизат така. И това наистина е най-доброто нещо, което можеш да направиш за себе си през този сезон. Малко да улекотиш организма, независимо дали постиш или не, знаеш, че аз пазвам постите и това, въпреки че пости, това, този приятен лек детокс много добре ми се отразява. И сега е време да стигнем до нещо изключително важно за всеки режим на хранене, а именно захранването. Един много хлъзгав момент, момент в който така, мисля, че си чувал, че повечето хора там изпитват най-големи затруднения. Аз мисля, че хора като нас по никакъв начин няма да изпитват затруднения, но какво е правилото в захранването? На какъвто и режим да си на хранене, аз винаги ти препоръчвам, избирай такива, които са щадящи за стомаха, щадящи за организма. Колкото повече гладува човек, толкова повече тялото влиза в режим на война и след това всичко, което хапне, дори най-малкото се лепи, защото тялото има потребност да прави запаси. Така че надявам се, че повечето хора вече са доста разумни и не си позволяват да минават в такива супер драстични, неприятни, би ги нарекла грозни режими на хранене, при които човек стои гладен и буквално гладува с дни и с седмици. Това няма да произведе никакъв ефект. Ефект произвеждат малките неща, които се правят регулярно и които не са свързани с тотален глад. Но правилото при всякакви режими на хранене е, колкото време е режима на хранене, точно толкова време трябва да бъде и захранването или най-малкото половината от това време. Или ако режима на хранене, в който си бил, е бил да кажем 10 дни, нашия в случая 3, захранването трябва да бъде минимум 5 дни, аз дори бих казал, че следващите 10 дни трябва да бъдем внимателни. Или ако вземем нашия случай, в който 3 дни сме били на фрещчета от зеленчуци и то от сезонни зеленчуци, след това е добре 2 минимум, а най-добре 3 дни, в които да имаме постепенно захранване и да въвеждаме организма обратно. Бих казала, че дори много по-силни ползи за организма започват да се случват по време на захранването. Защото когато започнеш да захранваш тялото, тогава започваш да принуждаваш метаболизма да заработва. И като че ли той, започвайки да работи и да се възстановява, той изсмуква допълнително още много от тези шлаки, токсини и неща, които са се натрупали през зимата в организма и да ги изведе навън от тялото. Значи, 3 дни захранване. Всъщност имаме вторник, сряда и четвъртък сме на фрещчета. Петък, събота и неделя е захранването. Какво означава захранване? В нашия случай ние сме консумирали зеленчукови фрешове. Захранването е важно да бъде със същите продукти, които сме пили, само че те да бъдат в вече нормалната им форма. Тоест, направи си салатка от същите неща, които си консумирал. Нещата, които обичаш. Може това да бъде броколи. Забравих да спомена броколи, карафиол. Също са прекрасни, за да си ги изцедиш в фреш. Аз не обичам броколи, въпреки че то е изключително полезно, но за хората, които това е нещо, което е добро, което харесват, броколито наистина е прекрасно. Важно е обаче да правите нещата, които харесвате. Така че, важно е да се захранваш с близки до продуктите, които си пил като сокчета, само че да ги правиш с салати. В салатите първите 1-2 дни изобщо не добавяй сол.
но добави малко зехтинче или мазнинката, която обичаш да използваш. Може би това да е масло от тиквени семки. Твоята любима овкусяваща мазнинка, която ползваш за салати. Това е захранването. Значи обикновено е добре да се редува по време на захранващия период фреш отново с салатка. После пак фреш, после пак салатка. После постепенно можеш да започнеш да добавиш малко някое от любимите ти варива, като например елда, едно от нещата, които обожавам, просо или ориз. Може да добавиш картофи. Но първите два дни е добре да не добавяш сол. Това е много важно. Имай предвид, че зеленчуците сами по себе си съдържат сол, така че организмът ти няма по никакъв начин да бъде лишен и от този продукт. Внимателно захранване, плавно и постепенно, и наблюдавай как, когато започнеш да забързваш метаболизма, тялото като че ли по време на захранващия период още повече ще се очисти, още повече ще го усещаш леко и приятно. Разбира се, и в периода на захранване можеш да пиваш всякакви билкови чайчета, можеш да хапваш мед, можеш да добавиш плодове, разбира се, един по един плодчета, можеш да добавиш и плодови фрешчета малко по малко, така че вече разнообразието при захранване е много-много по-голямо. Въпросът е първия ден от захранването да редуваш фрешче с нещо твърдо, което да хапнеш, салатка на първо време. Пак малко фрешче, пак някакъв вид твърда храна, за да започнеш да засилваш метаболизма и да караш тялото да заработи отново постепенно и малко по малко. Аз лично обожавам, когато започваме дните си заедно. Такъв е и днешния ден. Напомням ти, всеки ден да правиш нещо мъничко за себе си, всеки ден да полагаш някаква здравословна грижа за себе си и така ще имаш какво да дадеш и на хората, с които споделяш живота си. Сега, сподели със себе си усмихнатото си сърце, усмихни се на деня, усмихни се на живота и така живота също ще ти се усмихне. Нека да е вълшебен и прекрасен денят ти. До скоро!